с въртене и взаимодействието. Защо тези съдийки D3 и D4 се ужасяват от жреби, от факта, че трябва да седнат да съдействат? Най-трудно е те да видят при тези динамични изпълнения какво всъщност става на терена? Разделени са, за да може да бъде проследимо съчетанието, тъй като вие виждате колко динамично се случва всичко на килима. Трудно с уред така предизвиква ужас в съдиите, защото е неограничен брой от взаимодействия. Сега внимание, отборът на Азербайджан отново в черни трика. Възвръщане към миналото. Това беше един бум, който българката Мариана Василева предизвика на Европейското първенство в Киев в края на миналата година през ноември. Един изключително бързо развиващ се отбор. Въобще Азербайджан просто нахлу на световната сцена с много претенции, много дързост и продължава да го прави. Те имат визии за Токио и в ансамбъла, и в индивидуалното класиране с една гимнастичка. Динамичен елемент с ротация. Петте гимнастички го изпълняват в синхрон. Множество поредни взаимодействия. Виждаме разпределение на два уреда, две гимнастички се завъртат, осложнени улавяния, това вече беше втора, преливат в трета и имат право ансамблите да преливат от едно взаимодействие в друго. Осложнено изхвърляне без ръце извън зрително. Осложнено улавяне без ръце извън зрително. Първенство в Киев. Азербайджан спечели сребърен медал в многобоя и бронзов в упражнението с обръчи и бокалки. В Баку беше построен един спортен комплекс, посветен само на гимнастиката, който конкурира прословутата невероятна зала в Москва на името на Ирина Винер Османова.